Да излезе и Курт. Той може да остане. Говори. Излез, Курт. Слушам те, тате. Слушам те. Защо, сине? Защо разграждаш, което аз съградих? Само съграждам отново, което ти разгради, тате. Някой все трябваше да го стори. И да спаси, което е останало за спасяване. А трябва да се спасява кое? Което крепеше той господарство. Силата на старите нрави. Воинската ни доблест. Твърдостта на старата вяра и старото ни величие. Всичкото и ти разбута, разклати и срина. В името на отца и сина и... Какво беше още? И още. Ние сме племе, ако не е раждано и ако не е кърмено. Господарско племе от стрелци, а не хилави книжовници. И аз ще съградя всичко отново. Камен по камен. И ще върна на ножниците мечовите им. На тетивите стрелите и на людите ризниците им. И ще поема по пътя ни. Стария. И ще погубиш България, безумец. Погубия ти. Жилите ни течеше гъста кръв. Тия смеси с вода. Какво говоря? С ромейска книжовна мъгла. Древни години светът не се кланеше, а бяхме рана до рана. Сега не можем да спим от великия въпрос. Кому да се кланеме? На Рим или на Константинопол? Великият въпрос бе между двете стихии и как да запазим страната ни самостойна. И заплати с нашето достоинство. Разруши нашата гордост. Ала слава Богу, основите ни се оказаха яки. Българските древни основи. Тях не можа ти да досегнеш и слава Богу. Не си ли се питал... Защо са тъй яки и твоите църкви, белите ти? Защото са градени са върху капищата на Тангра. Зато и в основите на твоята вяра, докле векове векуват, ще бъде старият ни Бог. Аз ще го върна на людите. Късно е, сине. Основите, които положих, не са по-малко яки от твоите. Прав си, аз камъните не засегнах. Ала проникнах душите. А там е по-трудно да вкараш конете си. Аз няма да позволя да вдигнеш ръка срещу бащината вяра. Защо, тате? Та нали съм се учил от теб? Нали ти рече, че неведно си прекрачвал преко бащина нива? Сега пък аз ще прекрача напреко. Слушай, сине. Всичко, що изрече, е мъгла. Красива мъгла за безумци. Ала дръзнеш ли да го сториш, ще е гибел и мор. Ще възстанат брат срещу брата. Планините ще се вдигнат една срещу друга. Реките кървави ще потекат назад. Слушай ме, сине. Аз съградих върху нови основи единия славяно-български род. Не дръзай да го разцепиш отново. Че в пропаста, която ще зине, ще политне България. Не дръзвай да палиш новото слово. Че в пламъците му ще излееш правти, сине. Чухте, тата, и ти ме чу. Повече няма какво да си кажем. Иди си в твоята килия и занимавай се с небесните си дела. Държавните на мен остави. Иди си. Манастира ти не ще да покътна. И моли се комуто си искаш. Ала не мислиме си! Моля те, Владимир Расате. Вразуми се. Ти си ми син. Плът от моята плът. И нямам сили да изрека проклятие. Моля те, послушай и помисли. На колене те моля. Не погубвай България.
Защото аз ти я дадох в ръцете, сине. Аз ти я дадох в ръцете. Курт! Курт! Изведи баща ми, не му е добре. Не ме докосвай, фарисей прегаден. Не исках. Ала ти го поиска. Чуй. Поклинам те с клетва отцовска. И да падне грехът върху моята кръв. Проклинам тебе и семето ти. И да се затрие родът ти. И да изгори паметта за него в гейната огнена. И да звучи той проклятие во веки веков. И след светния век. Откъсвам от плътта си. И те проклинам. И те проклинам.